Станислав Бахчеванов е един от най-успешните български кикбоксьори и муай-тай бойци. Роден през 1970 година, той започва бойната си кариера с киокушин, карате и самбо. След казармата се насочва към кикбокса, където постига впечатляващи успехи. Сред най-големите му спортни постижения са вице-европейски шампион по муай-тай, матч срещу Реми Боняски, световен шампион по кикбокс, стил фул контакт, тежка категория. Европейски шампион по валетудо. Многократен шампион на България в стиловете фул контакт, лоу кик, K1 и муай-тай. Освен като състезател, Бахчеванов е и успешен треньор. Основател е на Бахчеванов Fight Academy, първоначално създаден като боен клуб Йорк, Варна. Под негово ръководство клубът изкарва множество шампиони, включително европейски победители и бойци, участвали в престижни международни вериги.